Сега ще ви разкажа как Кларус FlatTac X1 щеше да ми подпали мадети. Дарох и на чанта пари за въпросния фенер. Ултра тактикал, ултра всичко. Извънземен дизайн, показва статус на батерия, има 1000 режима и т.н. и т.н. Притежава нещо наречено Proximity сензор. Ей това нещо, ей тук. И когато фенера се включи и го доближиш до някаква повърхност, този Proximity сензор усеща и намаля автоматично фенера, за да не подпали повърхността отдолу. И действително работеше, аз го пробвах. Но има една подробност. Ако ти са подпали, ако ти са пусне фенера в джоба, то с Proximity сензор прави провал. И вероятно сработва в началото, обаче като постои малко пуснат в джоба ти и фенера започва да дъни на максимална сила. Дойдоха ми едни приятели на гости. Трябваше да светна да им покажа едни неща и ги заведох на кръчма. И понеже го вадих от чантата ми, този фенер, си го сложих в джоба. И влизам в кръчмата, поръчвам си тъкмо захапване нещо и говоря на сервитьорката и в един момент усещам рязка болка в пакета. И викам, бе, какво става, докато се усетя, тръгна да излиза пушек от гащите ми. И веднага разбрах какво се случва. Изтегли го с пръстена нагоре и усетих как по краката ми се стече изгорял плат. Това са супер яки гащи 511. Аз си ги харесвах, много добри гащи. Ето ги. 511 Tactical с брутални джобови за ножови, фенери, каквото мога да си помислиш. Вътре в джобовите има даже холдери за пълнители. Както и да е, пъхнах си фенера в този джоб и вижте какво стори с панталона, въпросния буклук. Погледнете каква брутална дупка проби. Подпали се и ми изгори джоба. Ето вижте как е горял. Та, накрая въпросния буклук в един студен ден реших да светна през деня да видя нещо и отказа да работи. Ето. Сега ще го пусна. Ето го 2200 лумена. Винаги тръгва на 2200 лумена, само че не свети. Пълен буклук. Писах 2 имейла на Кларус, не ми отговориха и заради това ще ги изсипя публично. Тъй, този фенер има тактически пръстен.